Здравейте, приятели, аз съм Ивхард и ми спяра клипа внезапно. Ивхард, дай ми ключа, БГ. The way. Не го слушайте. Аз не съм Ивхард, дай ми ключа. Това е един друг човек, който ми е прекопирал името. Вау, къде го пусна Fireball, бе? Това е един ресурс. Не ти къде? Много ми провалите клипчетата. Защо пък? Ние не можем ли да си говорим? Много силно говорите. Сей дар-дар-да. Буга. Само такова ли, бе? Да, ще ти пусна едно такова, Давайте. Приятели, знаете ли какво ще правя тук? Остана му колата на 3. Виж какъв дек имах. Виж какъв дек. Това на Мобизен ли имат? Не, това е на скрин рекордер. Българи. Какво направи, бе? Да, кажете здрасти на Алекс. Здрасти. Clock Tower Boost is available. Спечели 8 победи. I am the one. На кое играш? Какво? На Лузра. Аре, full legendary deck. Добре, Виж ми вижте сега. Виж ми Уич! което имах. И кажи, Сей дар-дар-да. Тръц. абе, това беше най-тъпия дек. Не е тук. Така. Legendary от Free Chest. Има ми се случи на 1000 момче. Само едно ти казвам. Няма да има. Да, някои се бъгват. Аба, Едно ти казвам. ти така ли ще ми се правиш, бе? Какво? Не знаеш ли какво да правим? Така. Крипариньо! Мразен Крипариньо. Не искам да съм шифтнал. Кой? Изгоряха ми нищото. Нека се джоин в клана. Не е Джона. Аз го питам. Кой? Лайтнинг. Искам да записам да трябва да приятел. Кой? Пак ли светкавица? Чакай, искам да пробвам нещо. Полярна мечка и... Перфектната контра. Тя Тя е толкова на майнера там. Добре, я знам, че ще ме бъде. Знаеш кое е? Зомбайо. Ей това. Зомби. Всичко изчезна. Плаш, Вау. ще го пусна. Бобовете са предсочни. Не, Не, много малък. не нанесе само с майнера на не. Но той беше супер малък. Гледайте сега. Гледайте сега. Гледайте сега. Виж бандит. Аре, мамер, бъди като електрик. Гледайте сега. Сей дара-дара-да. Трец. Знаеш ли какво ще направим? Що съм мастър ще става те от мамата. Така. Абе, с катанта ще маже, бе. С катанта се... Не, така спре. Боинг. Блоинг. Знаеш ли какво ще пусна сега? Не виждам да видя. Аз го нямам. Legendary карта. Ти сложих меганета в дека. Добре. Legendary карта е. Колко бавно ми зарежда. Аба. Само да ти кажа едно. Сей, да. какво направи? Това не беше честно. Пуснах ти меганет точно на всичките и чубих само един. What? Много си лош. Аз нали знаеш ли вече не играя? Да.
Нали смисъл? Ето свърши. Аре да играем гоблин дек, само гоблин. Аре! Само гоблин. Така. Чакай само да... Локи блока и той ще умре. Walk. Ай сега. Walk. Нали го знаеш, че играем само гоблин. Да, просто ми се падат такива. Алекс как? Така, приятели, вижте как се чупят локи блокове. Хайо! Гоблин. Свърших ми гоблин. Хайо! Гоблин. Няма ще играм. Вау. Ти също си гоблин. Още само един гоблин направо. Искам да паднеш. Точно ти. Не успя да паднеш. Нямам още един гоблин, тъй че ще сложа мир или... Затова ще направя. Сей да. Бай. What? Два гоблин. Ти не умре от толкова много блокчета. Аз нямам два гоблин. А пък ще умреш от едно яйце, което гърмите. Това динамита е по-силен от яйцето. Вау. Ти на какво играеш сега? Аз ли? Да. Майнкрафт. Така. Така. Еш. Добре. Гърми. Хую. Ако ви пречи този фейскам, пусне така. Алекс, дали че сти в теб? Вижте го колко е готин. Ето. Вижте го колко е готин. Вече съм аз. Вижте. Сега добре ли е? Видите ли? Хую! Всичко го уби. Пускай де. Чакай, Това го мразя. Ще отпуска адски много. Ако го бях на сървайвър, ще да е по-добре. Сей да. Представете си да ми пусне вилиджър и да го убие. Вече елитрата не се казва елитра, а елитра Уинкс. ето. Той имаш торнадо в дека. Ауе! Чуйте! Дали знаеш, че боулера е гоблин? Той Голера е гоблин. Да, Той е боулер трол. гоблин. е трол. Значи едно торнадо е. Нади един боулер. За малко. Ще направя така. Гоблин геймс ли беше това? Да. Чакай. Приятели, това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се ви е харесал. Лайк, subscribe и коментарни и само хубави.